Какво напазарувах от Lidl за 40 лева? Малко тежичанката. Първото нещо е това соево мляко с 50 грама протеин. Не знам, за първи път го пробвам. Пише, че е веган. Напишете ми в коментарите, ако сте го пробвали. Следващото нещо е Black Angus бургер от мраморно говеждо месо. Беше на огромно намаление. Следващото нещо е един йогурт такъв с малинка. Също беше на доста голямо намаление на 1,90 лв. Една оризова вафла с млечен шоколад. Нямаше как да не си взема от моите любими протеинови, така също не са протеинови, барчета с извара и малина. Интересното беше, че има някакво хелнинско пак с извара. Лилаво с pumpkin spice filling. Ще видим дали ще има вкус на нещо такова. Една царевичка си взех замразена. Една мрежа авокадо си взех естествено, защото много обичам. И най-важното нещо са всички тези кремове, като Бисков, 4 са. Естествено, че ще взема с чупената капачка. Тези 4 крема просто нямаше как да не си взема. И това беше всичко от Lidl. Защо такива видеа? Ме последвайте!